Любопитната лична история на Николай Петков. Здравей, добре дошъл. Благодаря за поканата. Да обясня на зрителите, ама по-скоро ти ще им разкажеш, че освен, че си на 18 години, ученик в езикова гимназия в Правец, роден си в Ботевград. Какъв език ти е гимназията? Немски език ми е първи избор и втори чист е френски език. C'est bien, on peut parler en français. Това ми е на мен по-така познатия франкофонски и любим сектор, но ти имаш проблем с слуха. Да, ти си с апарат, той може би в един момент ще се види на камерата. Само за да зрителите да не се чудят откъде и какво е предизвикал появата на апарата и нашия разговор, да кажеш с две изречения какво ти се случва. Здравейте, загубих слуха като бях дете. На около 2-3 годишна възраст си загубих слуха поради едно забранено вещество, забранени медикаменти. Лекарите ли ти ги дадоха тези медикаменти? Да. Тоест това, което баща ти ми обясни, е, че ти си се разболял, вдигна се висока температура и болницата сте дали лекарства, които са повредили слуха, така ли? Да. За съжаление, както ме виждате, в момента съм с коклеарен имплант. Тоест имаш имплант в главата? Да, вътре в главата, в мозъка. Обаче това не ти пречи да искаш да си журналист, да си репортер? Не, изобщо не ми пречи. Изобщо не ми пречи, като бях малък. Преди да съм си сложил коклеарния имплант, имах слухови апарати на двете уши. И преди 6-7 години до тогава бях с слухови апарати и до този момент съм с коклеарен имплант, тъй като смятам, че това е нещо по-добро за мен, за да мога да чувам и като цяло се радвам, че... Браво, младеж. Аз само да кажа, че ти ме потърси с желанието да дадеш твоя поглед на млад репортер върху футболните процеси. Да. Аз си признавам, че не знаех, че имаш такъв проблем. Искаш ли да покажеш тук на камерата? Да, няма никакъв проблем. Ето видите тук в момента коклеарния имплант на лявата страна. Ти си от Ботевград, обаче, доколкото разбирам, си привърженик на Лудогорец. Да. Защо бе, човек? Защото ви елиминираха за купата ли? Ви биха 4-0 ли ви биха? Ботевград, да, 4-0. Добре, защо си от Лудогорец? Странно. За много хора ще бъде много странно, тъй като не съм от Разград и съм от Ботевград. Сега с радост бих ви споделил как станах фен на Лудогорец. Ами, 2014 година, когато Лудогорец влязоха за първи път в групите на Чемпионската лига, моята баба ми каза по новините, че дават за един вратар, за един защитник, който те е превърнал в вратар, става дума за Ходмин Моти. Който спаси дуспата на Стяла ли? Да, който влезе в ролята на вратар. Да ти кажа, бях на стадиона, а Алексис Окачев крещеше като луд на телевизионния екран, нали? Да, направо уникално си беше като коментатор, като Алексис Окачев, да изживее тази емоция. И ти тогава стана от Лудогорец, така ли? Да, и след като разбрах по новините, че Ходмин Моти е станал вратар и нетърпение очаквах жребия за Чемпионската лига и видях кои отбори са паднали. Реал Мадрид, Ливърпул, Базел. И почти се поинтересувах общо взето. До тогава не бях фен на футбола изобщо. Аха, те те спечелиха изобщо за играта. Да, те ме запалиха по футбола. И по този начин до този момент съм верен
привърженик на Лудогорец. Добре, а ти официално в сайтовете, в които работиш, или Матч Телеграф, нали? Да, вестник Матч Телеграф. Вестник Матч Телеграф, а другото в Ботевград е сайт. Балканец БГ. Балканец БГ е сайт, Да, в който ти водиш спорта. Да. Официално ли отговаряш, защото по ресори журналистите се разпределяме за Лудогорец или покриваш всички събития? В вестник Матч Телеграф ме поканиха да карам стаж там, тъй като в приятелите в Фейсбука, въпросните редактори на Матч Телеграф там видяли някои мои публикации, които съм писал за Лудогорец. И те ме потърсиха, проведох срещата с тях. Браво! Поздравления за колегите. Благодаря. Добре, и за тебе разбира се, че са те харесали. Дай сега по същество. Продължавате ли да бъдете фаворит за шампионската титла, особено след този прословут матч и екшен на Българска армия, в който вгорчихте сълзите от радост на армейците, се превърнаха в тъга, разочарование, екшен, сблъсъци, които малко, нали, така сантиментите се изместиха в посока ожесточение към Спас Делев, техния бивш футболист, и още това, че ги победихте, много промени цялата картина. Да, така и Лудогорец спечели дватен гол на Спас Делев, бик нарекал. И този мач за така наистина беше много специален, тъй като трябва да отбележим, че това беше последният мач на стадион Българска армия в настоящият му вид. И за съжаление, отборът на ТТК се сбогува, че е загуба. Стадион Българска армия. И без гол. Да. Иначе, относно шампионската титла, да, Лудогорец винаги всяка година, всеки сезон си е фаворит за шампионската титла. Не случайно 12 години поредни са шампиони на България. И с оглед на конкуренцията на Черно море, които правят изобщо много силен есенен полусезон, смятам, че времето ще покаже дали Лудогорец имат някакви шансове за 13-та поредна титла на България, което ще бъде навиден до тега рекорд. Добре де. Ама две неща, които още докато гледаме кадри, снимки от препълните трибуни, страхотната хореография, великолепната атмосфера, големите звезди начало с Христо Стоичков, нали, номер 1 за всички времена, който тръгна от Българска армия към световните върхове. Ма не ви ли беше малко така, как да кажеш, съвестно да им развалите празника? Защото атмосферата и това, което сътвориха по трибуните, беше вдъхновяващо дори за хората, които не харесват червените. Би казал да. Той беше такава, да те развали празника на ТТК. Значи, с оглед на играта, отборът на ТТК изигра футбол, груп мач. И Лудогорец извади късмет, че отборът на ТТК не отправи нито един точен удар във вратата. Иначе... Между другото, това наистина такова силно впечатление оставя всички, че най-вероятно за 23-та ще е последното ни, нали, най-силната емоция. И заради няколкото важни събития, които се случиха, включително и накрая сблъсък, който не знам дали ще донесе до наказание на червената публика, защото Спас Делев ги провокира с тази радост. Да, би казал, да. И там станаха едни екшени, едни лопати и хората се шегуваха, че с лопатата, която тръгне някой да удря футболистите, е първата копка на новия стадион. В смисъл, ние се смеем, ама беше доста драматична ситуация. Определено да, Спас Делев беше любимец на червената публика. Бивша звезда на ТТК, който до вчера, допреди нали да вкара гола, беше уважаван и така, след като провокира... Най-мразения. Да. Най-мразения. Тъпчата ситуация е Кирил Дитподов, както той игра в ТТК и премина сензационно в Лудогорец от Каляри.
по пътя на Антон Недялков, който пък през Америка... Да, и първо Антон Недялков, после Кирил Дитпоев и трябва и Спас Делев. Ами да, това е доста често срещан ход, който Домусчиев прилага на Гриша Ганчев, Да. който на рождения си ден не се появи на Българска армия за последния матч на Стария стадион. Но тези кадри, които все още вървят, са показателни, може би, за цялостната атмосфера и съдържанието, което български футбол предлага. Слаба игра, лоша тактика, ниска резултатност, съдийски грешки и много чужденци на терена. Да. Едва трима българи излязоха в този мач. Отгоре един българин, така са двама А при българи. контузиите после остана един в един момент. Аслак Витри, да. Когато Торицов и Иван Йорданов се контузиха, наистина остана само един българин. Но това не разваля ли част от, как да кажа, симпатиите и неутралните привърженици да обвиняват проекта от Лудогорец, от Разград, че е всъщност вреден за българския футбол? Не мога да кажа, че Лудогорец е бил българския футбол и че стана вреден. Смятам, че проблемите са доста като цяло в българския футбол. Прекалено много чужденци има това първенство. Естествено и отборът на Лудогорец, нали, естествено и те. И да, и Левски ЦСК излизат с по 7, 8, 10 чужденци. Да. Понеже пропуснахме Левски, какво ти е мнението за годината на сините? Бе казал, че Левски изпрати една добра година, въпреки трудностите, които имат те с финансовите проблеми и с дълговете към НАП, естествено. Левски направи едно невероятно европейско лято, би казал, но шансовете и класата на сините и неопитността върху младите футболисти, които имат те, не успяха да влязат в групите. Това първо телевизионно интервю ли ти? Да. Супер си. Браво. И аналитично разсъждаваш и да отидем обаче към, не знам, като репортер ли си бил или въобще видя ли какво се случи на протестите срещу ръководство на Футболния съюз, Боби Михайлов, Емо Костадинов и Йордан Лечков, заради затворените врати на матча България-Унгария и сблъсъците с полицията. Да. Какво ти е мнението и за конкретното там стълкновение, и за нивото, което ни докараха 18 години тези на върха там? Проблемите наистина са много сериозни, свързани с протестите. Добре, не може как първоначално матчът с Унгария беше с публика на националния стадион Васил Левски. И нали, след организирания фенски протест, който те го организираха, не знам кой е организатора. Един от щаба на Димитър Бербатов, аз съм го канил да гостува, ама много не искат да го показват. Но той не се крие, не е анонимен, Ивайло Грозев се казва. Да, официално той даде заявката пред общината за да имат позволение да се състои протеста. Да, и за съжаление видяхме кръв на протеста, който беше организиран върху слабото управление на Борислав Михайлов, Йордан Лечков и Емил Костадинов. И да се изкажа, че един мой колега от матча игра, той също пострада много сериозно. Казал и на полицайите, че той също е журналист и те полицайите го налетяха на бой и една-две седмици лежал в болница. С сериозни последствия? Да, в главата. Ами, за съжаление, това е картината на българския футбол. И накрая с едно изречение. Смяташ ли, че ще има промяна на Конгреса на 15 март? Ще изпързали ли Боби Михайлов, Бербатов и Стиляни Мартин, или ще доживеем до промяната, въпреки че ПП, лозунга на тези, които взеха по едно време властта, продължаваме промяната, вече Пеевски се промени. Ама във футбола дали ще е такава неизбежна ситуация? Не мога да кажа, но силно се надявам млади хора, като Стиян Петров, Димитър Бербатов и Мартин Петров, защото те са може би най-успешните футболисти след Христо Стоичков
И силно се надявам те да променят нещата в българския футбол. Чета и те интересувам от техните проекти и техните амбиции, че искат да имаме силен национален отбор. И ти харесва тяхната програма, така ли? Харесва ми. И студентите да се намалят като минимум 4-5 студенти, ако не те лъжа, да играят и повечето българи да пускат в мачовете. И другия проблем, свързан с българския футбол, е, че държавата не помага на този спорт. Като цяло на всички спортове не помага държавата и смятам, че в тази ситуация държавата трябва да се намеси, за да помогне на българския футболен съюз. Иначе относно конгресът на 15 март, който се очаква, Борислав Михайлов, да, той подаде оставка, но в търговския регистър е питан именно той, а не Михаил Хатабов. Смятам, че си има хора от екипа на Борислав Михайлов, които ще се опитат да вземат властта. И силно се надявам да има честен конгрес, тъй като не съм сигурен дали останалите 140 клуба, които бяха изхвърлени от Борислав Михайлов, те в момента са фалирани отборите и се надявам те да се присъединят на конгреса. Общо взето 750 клуба се очаква да гласуват. Така че предния конгрес, който Димитър Бербатов и Борислав Михайлов проведоха, видяхме Кажи го смело, да го оставим. нагласени неща. Общо 12 делегата не бяха допуснати. Поздравления за това, че си избрал професия, която вдъхновява. Успех! Това е Николай Петков, репортер, човек, който въпреки проблемите със слуха се отдава на професия и любимата игра, защото за нея трябва сърце. Благодаря ти. След рекламите продължаваме с двама, които също дават много от сърце. Новак Джокович в световен мащаб, Григор Димитров, толкова колкото огромният талант позволява, с Николай Драгиев на тенис теми.